Здравейте! Аз съм Рори, персонален фитнес треньор и нутриционист, а вие сте с фитнес сериите Моите топ 5 с мен и Биолектра Магнезий. В следващите няколко видеоклипа ще ви покажем по 5 основни базови упражнения за различните мускулни групи, които тренираме в залата. Днес в епизод 1 стартираме с комплекс от упражнения, натоварващи една от най-проблемните мускулни групи за нас дамите, а именно глутеусът. Истината е, че тук обемът от упражнения е многоброен, но за нас с Биолектра е важно да ви покажем моите любими упражнения, техниката им на изпълнение и да ви дадем съвети как да бъдете по-добри във фитнес залата. Започваме с царя на всички упражнения, а именно клек. Най-важното упражнение за долна част на тялото. Ако наистина искате страхотни крака и секси дупе, трябва да се заемете сериозно с клековете. Заемете разкрач малко по-широко от широчината на раменете. Стъпалата трябва да сочат леко навън. Изправете гърба, поемете въздух, стегнете корема и с движение от таза спуснете назад и надолу, като не позволявате колената да минават напред. Погледът ви трябва да сочи напред. Продължавайте да клякате, докато бедрата ви не станат поне успоредни на пода. Разбира се, при по-напредналите е добре да се слезе и в дълбок клек, за да се усети яко натоварване в глутеуса. Задръжте за момент и издишвайки плавно и контролирано върнете в изходна позиция. Добре е да изпълнявате загряващи серии в по-малки тежести, а след това да прогресирате в натоварването и да предизвиквате, за да виждате и растеж. Тук може да направите 4-5 серии по 20 повторения, защото глутеусът обича повторенията. Много дами се измъчват с продължителни кардиотренировки с преследване на мечтаното бразилско дупе, опитвайки се да таргетират масните натрупвания в областта на седалището. Казано накратко, топенето на мазнини не е процес, който се ограничава до определени телесни зони – седалище, корем, бедра. Той обхваща цялото тяло. За целта е необходимо да създадете правилната среда за горене на мазнини чрез калориен дефицит и организмът чак тогава започва едновременно да редуцира масните натрупвания по всички части на тялото. Следващото ни упражнение ще бъде хип тръст. Има най-различни вариации на това упражнение, но ви съветвам да се спрете на вариантите на един крак с щанга или с тренировачен ластик. При хип тръста можете да бъдете напълно сигурни, че най-много ангажирате именно седалището си. Укрепването на останалите мускулни групи носи и някои второстепенни ползи. Изпълнението на хип тръст активира също и задните бедрени мускули, квадрицепсите и аддукторите. Седнете с гръб към лежанката или в случая с купчето и се опрете на нея с долната част на лопатките си. Разположете тежестите върху бедрата си и с ръце ги придържайте там. Най-добре е да ползвате надхват с широчината на раменете. Поставете ходилата си на земята. Разстоянието между ходилата трябва да бъде малко по-голямо от широчината на таза и бедрата. При повдигане на таза, краката под коленете ви трябва да образуват прав ъгъл. Не накланяйте главата си напред или назад. Главата и вратът трябва да са в една позиция. Когато сте готови, натиснете петите си към земята и чрез седалищните мускули повдигнете тежестта в посока към тавана, така че главата, врата, торса и седалището ви да са в една линия и да образуват прав ъгъл с краката под коленете. При повдигането нагоре не използвайте мускулите на гърба. В обратен случай има опасност от наранявания. В най-високата точка на упражнението стиснете максимално седалищните си мускули, избутайте таза напред и издишайте. Задръжте в това положение поне 3 секунди. Вдишвайки се върнете в изходна позиция и повторете упражнението. Следващото мое любимо упражнение, натоварващо задната верига изцяло, задно бедро и седалище, това е румънска тяга. Румънската тяга е многоставно дърпащо упражнение с акцент върху задната верига. Може да се използва за сила, хипертрофия, структурен баланс или подобряване на мобилността.
Най-разпространено е изпълнението с щанга, но упражнението може да се изпълнява също с подовки, дъмбели и всякакви удобни за хващане тежести. Може да се изпълнява с различен разкрач и различна позиция на стъпалата, за да натовари различно задните бедра, включително и повдигането на пръстите посредством стъпване върху повърхност с подходяща височина. Дръжте краката си с успоредни стъпала на ширината на таза. Вратът остава в неутрална позиция. Кръстът остава в неутрална позиция. Плешките са събрани, тазът е високо, колената са леко свити. Издишва се след преодоляване на трудната фаза, т.е. при издърпване на тежестта. Вдишайте при спускане надолу. Дръжте ръцете отпуснати и не сгъвайте лактите по време на упражнението. Нека тежестта ви бъде изнесена назад към петите, но без да позволявате да залитате. Издишайте нагоре при издърпването в активната фаза на упражнението. Следващото упражнение са ритници, могат да се изпълняват с тежести или на машина, на скрипец. Това е едно от най-важните и ефективни упражнения за стягане на дупето. Ритниците, освен това, са много щадящи за коленете и не ги натоварват толкова колкото клековете. Това упражнение не само няма да позволи на седалището ви да изглежда отпуснато и неоформено, но ще го повдигне и то за много кратко време. Последното любимо упражнение, което ще ви покажа днес, са абдуктори на машина. В фитнес зала може да се изпълни упражнение на абдуктор машината. Движението придава завършен вид на глутеуса, натоварвайки горната и средната част на седалищния мускул. Препоръка за изпълнение е да направите 10-15 повторения с изправено тяло, последвани без почивка от 10-15 повторения с наклонено тяло напред и да завършите с 10-15 повторения с торс назад, общо 30 до 45 повторения. Обикновено се повтаря за 3 серии, контролирано темпо, с задържане за 1 секунда в най-разтворената позиция. Упражнението е подходящо както за начинаещи, така и за напреднали. Ще ви покажа как да изпълнявате и класическия вариант на ритници. Застанете на 4 крака, като коленете ви трябва да са под тазобедрените стави, а дланите точно под раменете. Редуват се ляв и десен крак, а може да изпълнявате упражнението и един след друг. Сложете тежестите на глезените си за по-голямо натоварване по време на упражнението. По желание. Стегнете седалищните мускули и вдигнете крака си възможно най-високо, като това се прави с бавно движение, целящо максимално изстискване на мускулите. През цялото време се старайте да държите гръбнака си в неутрална позиция, без да го натоварвате излишно. И не забравяйте след извършването на физическа активност да приемате редовно своята доза магнезий. На здраве с Биолектра!